приятели, колеги, съвишеници и така нататък, който желая да си напише телефон или имейл на координати, за да се установи връзка, после и с оглед електронен подпис и така нататък. Пускаме ви една програма, който знае хубаво била да си напише там, за да се надяваме контакт в бъдеще. И така, първият доклад от нашето второ заседание е предлаган асистент доктор Емилия Алексиева от Института за литература, която ще се спре на една от най-емблематичните книги на Асен Босев. Мимето на Асен Босев в нравственото, огледало на приказката. Колкото и условно да е разделянето на литературата на детска и за възрастни, все пак той има и някакво основание с оглед на акцентите върху проблемите, които творците поставят. За Асен Босев това е възпитаването на младия читател в изграждане на неговия характер, на добродетели най-общо казано. Писателят не назидава, а показва това, което е грозно, вредно, погрешно, надявайки се, че осъзнаването ще дойде преди да е станало късно. Според Босев трудът е начин за оформяне на уменията, необходими на всеки човек в неговия живот. Още повече, когато става въпрос за дете. Не напразно народът е казал: каквото посееш, това ще пожънеш. Поемата Мимето е адресирана колкото към децата, толкова към техните родители. Защото от тях зависи да научат единственото си дете на добри човешки обноски, на обич към близките, на помощ за по-възрастните в семейство. Поемата Мимето може да се разглежда и като творба за криво разбраната обич, която вреди, унищожавайки неоформения характер на малкото дете. Тази констатация писателите направят доста отдалечен от нашето съвременен период. За съжаление обаче проблемите, които той е съзрял преди повече от 50 години, продължават да съществуват и доказват актуалността на творбата. Ако текстът се е възприемал преди години като възможност за размисъл над последствията от неправилното възпитание, то не съм сигурна, че сега би имал силата да накара родителите да се замислят над голямата си отговорност. Времето, в което живеем, вече е друго. Нравствените ценности са се сменили. Ако с поемата си Мимето Асен Босев е описал един по-малко типичен случай, то във века на интернет и високите технологии ежедневно научаваме за ученическа агресия, за употреба на алкохол и наркотици от малолетни, свидетели сме на лентяйство, напускане на училище не само заради бедност, а поради липсата на интерес. Без, разбира се, да абсолютизирам тези проблеми, не можем да отречем, че те съществуват и тежките им последици ще се проявят неминуемо. Грубостта и към близките, и към околните се превръща постепенно в неизменна черта на поведението, а материализмът, мечтите за богат и лесен живот без усилия, без отговорности се възприемат като нещо съвсем естествено. Така неусетно се изгражда съзнание, че трябва само да искаш, но нищо не е необходимо да даваш, нито на другите, нито на обществото. Поставям си въпроса дали нравственият проблем, който Асен Босев е поставил, би се възприел като нещо сериозно заслужаващо внимание, или този начин на възпитание и оформянето на едно дете като безотговорен възрастен, като плевел в саксия е нещо нормално. Признавам си, че се затруднявам да си отговоря. Има нещо много погрешно в българската народопсихология. Любовта към детето, особено ако е единствено, се разбира като угаждане на всеки каприз, задоволяват се всички желания, многобройни и неразумни. Така неусетно то се превръща в тирания. От единствения наследник не се изисква нищо. Родителите са станали слуги. В творбата си Мимето Асен Босев е характеризирал добре своята героиня чрез речта, проследявайки живота и от ранното детство до превръщането в прекрасна девойка. Нежна и кокетна, и шик издокарана, само че с работа всякаква скара. Грубостта се усеща във всяка дума, изречена в момичето. Моля те, Мими, ела помогни ми. Ето в мазето с лесни за кюмур. Как ще отида в мазето с маникюр? Слушай, момиче, хвани се на работа. Нека се хване за работа бабата. По принцип проблемът за мързела и лошото възпитание присъства и в много от приказките. Там нравствената норма изисква лошото да бъде наказано, осмислено, за да не се допуска да се поправи, докато не е станало твърде късно. В българските народни, а и в авторските приказки мързелът не е просто недостатък, той е недопустим. Не е възможно да се живее на село по този начин.
Там трудът е тежък, постоянно, в къщата, на полето, на нивата, в градината. Асен Босев споменава, че творчеството си се е учил от Елин Пелин, Рамбо Силик и други наши класици. Темата, която Босев разработва, не обягнала от вниманието на детските писатели, така че той стъпва върху традицията, пренасяйки проблема в съвременността. Ето как Елин Пелин е разказал историята в своята приказка «Мързеливец». Пет ръбчета си направили гнездо сред лозето на един мързелив човек до корена на една лозица. Когато дошло време да се прекопае лозето, мързеливецът отишъл да копае, но не свършил никаква работа, защото земята била много корава от сушата. Отказал се. Решил да свърши това, когато падне дъжд, така гнездото оцеляло. Същото се повторило при обрязването. Що не трябва да обрязвам лозето, той така ще роди. Пък ако ми се смеят хората, не искам и да знам. На обработеното лозо обраства с плевели, но вместо да ги почисти, мързеливецът за пореден път заспал под черешата, но огънят от колата му изгорил всичко и гнездото на малките връбчета. Само двете връбчета се спасили, кацнали, опърлени на едно близко дърво и заплакали. Ех, казал връбецът, що ни трябваше гнездо в лозето на мързелив човек, дето има мързъл, нещастието и да не надейно. Писателите извел поуката в творбата си в три насоки. Първо, никаква работа не е свършена. Второ, мързеливецът знае, че ще стане за посмешище, независимо от това дали реакцията на хората го интересува или не. И трето, може би най-важното, мързелът е вреден, може да доведе до нещастие. Западноевропейската приказна традиция също използва при това често мотива за лошото възпитание и мързела. Добър пример е цар Дрозобрат на братя Грим. Тази известна приказка няма вълшебства, но има добър урок на живота, тежък и справедлив. Красивата, но надменна царска дъщеря имала много лошия навик да се присмива на хората за техните недостатъци и да унижава. Така тя отхвърлила всички кандидати за ръката й. Един бил много дебел, този е като бъчва, казала тя. Друг бил прекалено висок, дълбуч като мъркуч, трети прекалено нисък, нисък и дебел, твърде неумел. Четвърти бил много блед, блед като смъртник. Пети много червенталец, като петлов гребен. Шести ходил малко привит, като дъска и съкнала зад печката. И така принцесата на всеки намирала недостатък, но особено много се присмяла на един добродушен цар, който стоял наотпред. Брадичката му била леко закривена надолу. Вижте, рекла царската дъщеря, на този брадата му е като човката на дрозд. От тогава всички започнали да го наричат цар Дрозобрат. Промяната започва с решението на баща и да я даде за жена на първия просен. Тя напуска двореца, заменяйки богатството с бедност. С хлупената каштурка се научава да пали огън, да готви, да чисти, защото ги няма прислужниците. Плетенето на кожници и предането разранили нежните й ръце. За това се взела да продава тъмници на пазара. Но пиян войник минал през стоката с коня и изпочупил на хиляди парченца. Последвала работата в кухнята на двореца, където всеки се присмивал, а тя прибирала остатъците от храна в гърненца, които носила вкъщи. Това е история, която в духа на приказките завършва щастлив. Младото момиче осъзнава голямата си грешка, а царят, на когото се е присмяла, и дава добър урок, но предрешен като уличен музикант и като пиян войник. Сватбата е естествен завършек на приказката и награда. Доброто е възстановено, грешките поправени. Върху опозицията добро-лошо е изградена и класическата приказка на Шарл Перо «Пепеляшка» или «Стъклената пантовка». Особено интересен е нейният френски вариант от 1697 година, който съдържа и поука в стихове, написани в духа на класицизма. И в тази творба мързелът, грубостта и борделивостта са противопоставени на работливостта и добротата. Ето и текстът, който представлява интерес за нас. Едва направили сватбата и мащиката показала лошотията си. Тя не можела да понася добротата на своята завареница, понеже така дъщерите изглеждали още по-отблъскващи. Злата жена карала бедното момиче да върши най-черната къщна работа, да мие съдовете, да ги нарежда по лавиците, да почиства стаите на госпожата и госпожици дъщерите. Завареницата спяла на тавана върху наред слама, докато сестрите се разполагали в стаи с дървен пот, спели в разкошни легла и имали огледала, в които можели да се оглеждат от главата до петите. Когато привършила работата си, девойката се свирала въгъла до камината и присягала в пепелта. Затова всички вкъщи я наричали мърла. Само малката сестра, която не била тъй безчовечна, както голямата я наричала пепеляшка. Всички познаваме добре приказката от своето детство. Въпреки препятствията и подигравките на сестрите, красивото и добро момиче постига своето щастие. Ето как звучи и поуката в стиховете.
Сърце си да плениш, о, чудна хубавици, е нужна доброта, не рокли и шевици. Това е то същинският магиоснически дар. Без добротата роб, с нея господар. Ясно е, че Асен Босев поставя в творбата си проблем, който съществува и в приказките, но веднага се забелязват и основните разлики между класическите текстове и текста на Босев. На първо място писателят проследява грешките във възпитанието на детето от най-ранната му възраст. Имат си мама и татко дете и за детето грижат се те. Гледат го сякаше цвете в саксия, всичко поднасят му тайната сила. Слага му баба в остенцата хляба, таткото мляко, супата мама. Влезат по всичките, обич голям. Малкото момиченце свиква с това отношение, капризите стават постоянни, училищните задължения се поемат от родителите. Има ли Мими домашни задачи, има и свита добри помагачи. Ако героинята оформя зле характера си, то нейните родители сякаш не забелязват щетите, които сами нанасят на детето си. Така тя става груба и невъзпитана. Няма го родителски авторитет, няма го респекта пред по-възрастните, защото те нищо не искат от нея. Баба слугува, а Мими яде. Баба водица и тя й даде. Всеки се отнася към нея като към принцеса. Близките й не забраняват нищо, затова тя порасва със съзнанието, че всичко й е позволено. Кино, нова прическа, почивка на море. Финалът на поемата не предизвиква усмивка от читателя. Дайте на Мими кина, развлечение, но не мъчете я с труд и учение. Мими с труда не желае приятелство. Принц потърсете за нейно сиятелство. В приказките обикновено героите са изградени характери и целта на разказваните истории да покажат колко тежки са грешките, допуснати във възпитанието, но и че те могат да бъдат поправени. Асен Босев не решава важния проблем в стила на приказката. Пуката остава за читателите, деца и родители. Въпреки че изход не е показан, има иронична препратка към приказното. Принц потърсете за нейно сиятелство. Щастливият край на приказките, както се подчертае, награда за добротата, за промяната. Асен Босев сякаш иска да каже: не може да се поправи стореното зло, много е късно. Нещата ще продължат така, а за това ще се погрижи принца. Финалът остава отворен. Със съжаление, текстът не предлага други възможности за тълкуване. Изводите са за нас. Всеки трябва да реши за себе си какъв да бъде.